Чудили ли сте се как да си върнете контрола от нарцисист? Ето една тайна, която те не искат да знаете. Нарцисистите процъфтяват, като контролират ситуацията и ви карат да се чувствате, че винаги сте в грешка. Но има един мощен начин да разбиете тяхната игра. Не се ангажирайте емоционално. Когато спрете да подхранвате тяхната нужда от внимание и утвърждаване, вие отслабвате тяхната власт над вас. Представете си, че можете да останете спокойни и невъзмутими, независимо колко се опитват да ви провокират. Усвоявайки това правило, ще им отнемете силата да манипулират вашите емоции. Ето как да го приложите. Следващият път, когато нарцисист се опита да ви провокира, чрез критика, вменяване на вина или игра на жертва, спрете и поемете дълбоко въздух. Вместо да отговорите емоционално, дайте неутрален, беземоционален отговор, като „не искам да обсъждам това сега“. Това показва, че не играете по техните правила. С времето ще забележите, че колкото по-малко реагирате, толкова по-фрустрирани ще стават и в крайна сметка ще загубят интерес да ви контролират. Ако сте имали опит с нарцисист, споделете го в коментарите по-долу. Нека си помагаме взаимно да се освободим от техния контрол. И не забравяйте да последвате за още съвети как да си върнете силата и да защитите своето спокойствие.